Здравейте, приятели, аз съм Теди. Днес ще правим трайна челендж или по-просто казано, не се смей да започваме да гледаме тези клипове. Това не е смешно. О май гад! Да се пребиваш не е смешно. Сериозно. What? Добре, тоже. Аз се разпа. О май гад. Да видим какво ще си купи. Оле майко. Не мога да ви чува, защото с микрофон, за да вие да ви чувате. Ама това те клипове са таки тъпички. Сега ще се върна и ще пусна друг клип. Ето го следващия трайна толяв. Да видим. Студенко. О май гад! Как се пърне този човек? Искам да ме ядеш! Ставай! Ще те отнесат, ще те фърля, давай! Оле, майко, да това му пада пируката. Ужас! Това е Secret Challenge. Между другото, приятели, преди няколко минути заснех клип, който е 11 минути и 2 секунди и уви ми спря с новия ден и не можах. Това просто е... Какво правиш, бе? Да снимам с днеска. Нещо... Това не е смешно, почему? Просто е скучно. Аз ще спа... Вот да спрем. Записавайте отпускам пак. Да видим. И това да трябва да чува. Ще се върна след малко. Върнахме се със следващото. Да видим. О, боже! Това ми изкара къла. Ужас! Тате! Наплесках се със сняг! Оли боже, как го целуна по устичката. Койката. Опа, как паднах. Бях с кова на главата. Извинете за каждото. Да, госпожа се спада. Ах, боже. Не. Гоф. Маняк. Къде фръкна? Скок. Оли майко, как лемеса. Пак пребих се. Това беше гадно. Къркаче, шебекаче. Заболя. Опа, много хубавко. Те умреха направо. Оли майко. Да видим. Бягаме. И това дете. Опа. Това ще да счупи почта. Обичам да храня кокошките. Опа!
разбих се в камъните. Не, пичичка искам. И аз бях. Ой, това боли. Не го лапе, не го лапе! Защо го лапа? Не трябваше да го прави. Давай! Браво! Мляскай го. Пада! Ще прътна да право. Приятели, само преди да започна този клип, всички тези абонати, които са на моя канал, моля, ако искате, се абонирайте за Наско канала и да започваме. Айде, падай. Що се пада, бе? Ей, това не е смешно. Seriously? Oh my god. Честит рожден! Торта с плюнки. Никой не е опитвал до сега торта с плюнки. Яко това. Не сбиха добре. Айде! Опа! Ай сега, оле бе, това не трябва. Оле, това ще да го убия човек. Ужас. Лапе си чуят. Ужас. Оле. Дай. Да боли. Това да боли. Какво се случва тук? Какво се случва? Оп. Падна. Искаш момче, приятел? Разбирам какъв приятел имаш предвид. Това е много гадно. Спокойно. Оле, какво стана вкъщи? Оле, майко, трябва да ми дете. Ужас. Това боли. Давай, върти. Удри. Boyfriend. When that takes. It's funny. Благодаря на баща, че я подарил нещо смешно. Оле, майко. Падай. Ужас. Викал да ми пропада в момента, знам, приятели. Аз ще си го изям. Ти не трябва да получи. And feel boyfriend. Гош! Да искаш ли женица? Чакайте да го върна. Гошо! Не бягай, Гошо! Гошо, не! Ето, заповядай, Гошо. Благодаря. Не. Вълхала! Здравей, мили. Дай Гош. Не, ти си Гошо! Ела да те гуща, бебе. Гошко, хайде да си играем с кучето. Защо го риташ, Гошко?
Жорко, мъртай! Дай, Жорко, не ме дърпай! Дай, Жорко! Чакай, Гошко, не падай! Гошко! Не, Гошко! О, не мой, Гошко. Какво правиш, Гошко? Гошко гледа... Ой, какво тръбва? О, не мой, да да прави нещо. Гошко, сега да видим. Гошко! О, какъв удар в главата на Гошко се получи. Гошко! О, какъв удар. Това доста удари Гошко. Оп! Да клипаме. Извинявайте за това. Извинявайте за това, прекъсване, приятели. Говоря за вас и тези смешни глупости. Този клип вече става 11 минути, 15 секунди, така че ми се много спирам сега. Но ще изгледа още малко. На тук са видали. И приятели, това ще за клипа, приятели. Абонирайте се, дайте по един лайк и до следващото клип.